И здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Тазизик БГ Геймър, а вие сте свидетели на това, което ще извърша. Вие сте моите зрители. Така, сега гледайте как от един обикновен скин ще го превърна в рисунка. Yes. Така. Бях направил още едно ключ, което го показвах, но то явно, като се записа и нямаше звук и няма как да го кача, затова почнах ново клипче. И вместо да ви покажам това, ще ви покажа как си направите лого, а след това как си направите клипче. И ще го покажа в един епизод. Нали? Това е готина програма, с която снимам, се казва BB Flashback Стандарт 3. И нали, цъкаме и изпълням. Програмата, с която правя логото, се казва Logo Basins Edition F3.1 Portable. И нали, примерно, искам да се направя мое лого. Аз не е част от това, защото не си имам лого. И тъй. Да, всъщност ще добавя моето лого. Да стои долу и така, долу вдясно. Ще го ставя ето тук. А вие само се наслаждайте. Така, това вече не ни трябва. Интернета спре. И тук, нали, отивате на Image. Това го вдигате. Чудно, искам да бъде ето тъй. Ще го направя в червено. Окей. След това, за по-хубаво, вземете си Object, цъкате нея текст. И тук си написате потребителския профил. Пишете Зизик. Не, Тазизик. Зизик. И също трябва да си избера шрифт, естествено. Избираме ето този шрифт. Правя го в червено, в зелено и в синьо. Окей. Вдигам го малко. Тъй. Нещо сложа ето тук. Така. Искам окей. Сега вземам ето това. И цъкам Image. Просто го втикам. Малко смалявам още. И го слагам отдолу. После цъкам OK. Цъкам тук не има. И вземам още едно. Пак го увеличавам и го слагам отгоре. И става много готино американско лого. Тук ще сложа едно такова. Цъкна на нея има. След това малко ще го дигна. Оп. Окей. И сега тук долу трябва да добавим още нещо за завършване. И ще добавя едно една такава митчица. Ще стои от така отгоре, по който ще изглежда. Отдолу ще добавя ето това. Това ще го добавя отдолу. Ще го дигна. И стана много готино лого. Обаче тук, тъй като не мога да се прави фона, просто ще цъкне. Не, тук съм да цъкне отказ. Идите на файла, Save Logo Image, пълна ga 24 битов задължително трябва да бъде. И като цъкате Continue, избирате си име на файла, аз ще го кръстя за YouTube. И цъкате запиши. Това цъкате Хикс, цъкате не. И това до моето лого го махам вече. И ето това ви е записано на работния плод. Като преглед, ето го.
Ако искате да му направите фон, цъкате редактиране, отивате в обикновения Paint и логото ще го направим, това ще го направим зелено, даже може и да не е зелено, но да бъде синьо, такова синьо. Да, не ще бъде синьо, като метал. Готово. Ще готино лого стане. Тъй, и цъкате записване и ето ви го новото лого. Колко яко се получи. Сега ще ви покажа как да се направите такова. Значи, най-напред ще ви трябва ето тази програма. Minecraft Forum Avatar Generator. Трябва да си го доwnloadнете. Всъщност не, няма да ви трябва тази програма. Защо така приказвам? Колко съм прост. Ще ви трябва един Google и paint.net. Обаче нямам интернет. Трябва да го включа. Само колко да направят код. И отивам в Google. Да. Пиша Minecraft Avatar. И отиваме тук. И си пишете името. Ето Зизик. Чакайте. В случай аз няма да правя на мене. Така просто. Ми ще направя на някакъв случайен избран. Онче, бонче, щупено пиронче, риба, штукати. Bad boy. 10. И тук, и за по-лесно, просто петите и тук, тук. И това, че ни трябва. Сега цъкате тук, отвори се, трябва да ви програмата paint.net, напомням. И влизате. Цъкате нов слой, тук приближавате колко можете. И сега да се обърка нещо най-напред, го очертате така с малки линейки отстрани. Извините, нищо става. О, вярно, аз не трябваше да правя тъй. Чакай. Don't save. Първо трябва да в редактиране и да го увелича с off. После ще ръста. Така, добре, най-добре. Записваме. И сега е, че в paint.net, като картината вече е много по-голяма, отиваме тук и много малко. Сега да направим на 6 поне. Точно така. Обаче изоря да цъкна layer 2. Ще трябва да повторя тази линейка. Два цъкате тук. После пак надолу. Това давате настрани. Издъпвате от тук. И вече ви е готово, след тук може да започвате вече. Взимате тази такова и го правите тъй. Едното око. После ви трябва това. И го издължавате по този начин. Лези казвам, взимам случайен скин. Няма да използвам някой скин. Няма да използвам моя, взимам случайно. Така, мачи. И ето го на око. След това давате една чертичка долу и се накривявате по някакъв там начин. Тъй. Сега ще го направя по един по-готин. Ето тъй.
и тук ще го направя, да се вижда кото. Извинете само тук, че отбърках. Добре, кой сега трябва да отидеш до центъра да вземеш битката? Снимаш ли, бе? Ами не ми ли чуш, че говоря на компютъра? Не може да се сетиш. Не, аз вече няма да знам какво говориш, какво кажеш. Ужас. Значи, извинете. Това беше майка ми. Така. Тук мога да направите тъй. И си имате гумата и това го изтривате. Няма да ви трябва. И, нали, окото е черно, обаче ние ще го направим в червено. Цъкате боичката и снимате това и това е червено. Не, черни си го ставим, защото е по-готино. Цъкате молечето, плъща се тук и давате бялото. И отивате тук и тук. И като цъкнете тъй, хоп, вижте какво става, вижте? Вижте какво се получи. Готино. Сега отивате тук. Пак черното. Давате тъй и ето тъй. За косата. Тъй. Добре, и взимате този цвят. Цвета на бучката и хоп, пам-пам-пам-пам. Какво? Шит. Да, ама не бива тъй да става. Няма значение. Тъй, значи, взимате четката и започвате. Обаче много деликатно операцията е, че приближите максимално. И вече май мога да върна назад. Туп. Нет, не мога. Зацъкам пак. Приближим. Добре, сега че взимам малко по-светло кафяво. Сега изсветлявам обикновеното. И правя тук по чертите ето тъй. Нарочно правя тия черти. Не че на вас е задължително, но просто правя. И ги обърках. Защо? Цъкам това, кожата. Бум. Бум, пау. Бум, пау. Взимам го тук. Ако го цветявам тук.
И ето това стана по-готино. Сега остата. Взимате само да такова. Взимате черно. И отивате надолу. Правите тъй. После тъй. Така. И така. После правите така. Така. Създате тия двете. Правите тъй. Ето ви е устата. Взимате бързо, хайде, червено за езика, молив, такова, черно за това, и после черно, молив, такова, бяло за забити. Готово. След това ще направим мигла. Само видим дали има такова нещо. Не. Не ще го направим така. Взимаме ето такова кафяво. Посветляваме го. Правим тъй. Ето така. След това правим тъй. Ето така. Така. Тук правим още една. Не. Стой. Къде е такова? Добре. Ето ще го оставим, айде. И цъкате X и Save и направите го на PNG. И го сейвате като спеква. Да. Окей. И ето Splitboy вече е Splitboy версия 2.0. И така. Така нататък. И това беше от мене. Аз бях тази ZigBG Gamer. Абонирайте се за мен. И чао!